По молба на моя италиански приятел Андреа Балдин заснимаме тези кадри с SAE. Андрея досега никога не е обработван от мене, не е участвал в подобно нещо, но той има голямото желание да направим в Италия една сериозна школа по SAE. И огромното желание да владее SAE. Андрея е един много добър представител на школата Таеквондо и занимава с карате. Но вижда в SAE едно съвсем друго, съвсем съвършено средство за самоотбрана. Какво е SAE? SAE е самоотбрана с интелект. Но SAE е много сложна и трудна за изпълнение система от знания и практики. Всичко е на пластове. Първият пласт е, че когато някой мисли да ви направи нещо лошо, вие, владейки SAE, го елиминирате още в зародиш. Не му позволявате. В следващия етап, ако някой много иска да постигне някакъв контакт, някаква агресия срещу вас, вие да го парирате. Сега ще направя поредица от клипове с Андрея и неговия приятел Димитър, да ви покажа част от нещата. Сега ще направя едно много мощно поле около себе си. И Андрея ще се опита да го проби, за да стигне до мен. Спря ли те? Ма пробивай, опитвай се да го пробиваш. Опитвай. Не се връщай, опитвай. Няма да се връщаш. Става ми лошо на главата. Еми кажи го да те чуят зрителите. Става ми лошо на Значи колко повече навлизаш в това поле, какво става? Доближавам се и ми стават болки тук много лошо. Добре. Хайде. Искам нападение. Сега да ме биете. Заповядайте. Ето. Спря ли те? Да. Или ти престана вече да искаш да минаваш? Не искам да ми става лошо. Не искаш да става лошо. Съжалявам, още малко ще правя лошо и после спираме. Не бе прави. Стой! Хайде, тръгвай! Не ме предизвиквай! Добре. Фъргай на мен. Сега. Това е една обикновена тояга. Но в моите ръце тя става жезъл. И с този жезъл аз ще очертая един кръг, в който ще създам едно много мощно информационно поле. Но това поле няма само да е мощно, но то ще е избирателно. То няма да позволява на Андрея да мине през него. След това ще ви обясня за какво е това поле. Гледайте сега какво става. И шека ще кажа, което трябваше. Полето съм готов веднага да го премахна. Защото на Андрея може да му стане много зле. И затова ще видите само началото, но не е. И аз ще го прекратя в самото начало, защото не искам да стигам до крайност. По няколко причини. Защото Андрея не е подготвен за такова натоварване. Въпреки, че е спортист, въпреки, че е млад, той не е подготвен за такова силно натоварване, каквото създава това информационно поле. А още повече аз карам един избирателен негативизъм спрямо него в това информационно поле. Заповядай, мини през. Знае ли лошо? Да. Завъртва ми
Ето, примахнах полето. Е хубаво. Да. Ето сега му става хубаво. Аз примахнах полето. Защото ако той продължи да... Той видяхте, че не може да излезе от него. Влезе, но не може да излезе. Но той ако продължи да стои вътре, ще се срине и ако не съм аз да го оправя, няма да се оправя. За какво става въпрос в този случай? Става въпрос, че тези, които са обучени с САЙ, могат да създават такива полета. И могат да ги правят пред къщата си, пред офиса си, пред вилата си, пред колата си, около колата си. И всеки, който е нежелан, който е неприятен, който не иска да ви досажда, не може да мине това поле. Или ако го мине, най-близко време, зависи каква сила и интензитет е направен, най-близко време той ще се срине. И това смятам, че е една бариера за наглостта, агресията, просташната, която се проявява. И точно тук е силата на САЙ. Както е казал полковник Колт, с измисленето на пистолета силите на силния и слабия се изравняват. С вкарването на САЙ, изобретяването и усъвършенстването се постига, че силите на слабия и силния се разменят. Слабия става силен, а силния, независимо колко е силен, става слабак. И това е предназначено за всякакъв род и вид хора. Тук не могат да влияят нито оръжие, нито каквито и да е средства за нападения. Това е една невероятна защита. Идеята е, колкото може повече хора да се обучат на това САЙ, за да може да създаде един общ фон, в който хората да живеят спокойно. Да не бъдат притеснявани, да не бъдат тормозени. Всички много добре знаем за какво става въпрос. Не на насилието. Да, ето го пътя за не на насилието. Нали? Сега ще направя едно поле, което Андрея като мини ще бъде много доволен и много щастлив. Ще остане много хубаво. И това е избирателността. Значи от нашия интелект зависи кой да идва при нас и кой не. Което според мен е най-справедливо. Ето го, правя го това поле. Заповядай, Андрея. Какво е усещането? Още ми е лошо от другото поле. По-добре. После се възстановяваш. Възстановява се. Да, добре. Но другото беше много силно. И изведнъж ми стана много лошо. Това беше идеята, аз зато и го примахнах веднага. Да, но представяш си да останеш часове в това поле. Не мога. Така.